способност да тръгнете от нулата и да развиете някаква компания, както и да поемате отговорности, да поемате рискове. Нещата от нормалния живот. И това, което ще ви кажем тук, се надявам да ви направи по-успешни и някак си по-приспособени към предизвикателствата на ежедневието. На първо място разбираме се, нали? С всички. Добре дошли. Добре дошли. От България хората, кои са да станат такива? Добре дошли. Виктор, той е до западната част. Съпредава град по областта. Добре дошли. От Македония. Добре дошли. Здравейте, Македония. От Витала и от Травищите. Добре дошли. Добре дошли. И от Сърбия. Добре дошли. Всички тъп до Сирегран, нали? Да. За какво ще си говорим днес? Имаме не малка програма, но аз ще гледам максимално сбито, да ви представя само най-важното. Много съм благодарен на всички мои колеги от фондацията, че както винаги се правят блестящо с организацията и има възможността така от една сравнително разчупена интерактивна сесия да ви предам собствения си опит. Но другото, което много ме ражда е, че и моята приятелка Мария е тук, която ще ви помоля да се чуе ти по националното радио, да се чуе вашия глас, вашето мнение. Ето е Мария, която ни документира в момента. Това, за което ще си говорим, е кратка история на кариерата на първо място, принципите на младия предприемач, част от които смятам най-важните, на бъдеще ще споделят вас. Вашето участие в полза на прогреса на обществото, което е задължителен компонент от скока в кариерата, задължителен компонент за вашия личен успех. И как точно да участваме лично в оформянето на собствена среда за живот и бизнес.